Здравейте! Днес имам удоволствието да ви запозная с продуктата Старте, първата хранителна добавка в портфолиото на фирма Монтавит, подкрепеният от науката пробиотик за жени. Откъде идва името Астарте? Това е елинизираната форма на богинята от Близкия изток Иштар, която е почитана още от бронзовата епоха до класическата античност и е била известна като богиня на плодородието, на сексуалността и почитана от жените в Вавилон, в храма на Иштар. Астарте е хранителна добавка в растителни капсули, която съдържа 4 щама бактерии, лактобацили и пребиотик фруктоолигозахариди. Кои са тези щамове? Това са лактобацилус креспатус, лактобацилус рамнозус, лактобацилус гасери и лактобацилус йенсени в обща комбинация от 2,5 милиарда колонообразуващи единици, а пълната доза от 2 капсули на ден осигурява не по-малко от 5 милиарда в дневният прием. Защо точно тези 4 щама? Всичките произвеждат млечна киселина и водороден пероксид, в резултат на което се понижава pH на влагалищния секрет и по този начин се инхибира растежа на най-различни патогени, включително на условно патогени такива, каквито са Candida albicans и Garnirella vaginalis. Притежават изразена толерантност както към киселината среда на стомашно-чревния тракт, така и по отношение на жлъчните соли и имат способност за здрава колонизация. Професор Петричевич в Виена, който в продължение на повече от 5 години разработва продукта Астарте заедно с своите сътрудници, селектира тези щамове лактобацили от 127 първоначални щама, изолирани директно от вагиналната флора на здрави бременни жени европейки в края на първият триместър на бременността. Тоест, те имат изцяло човешки происход, за разлика от много препарати на пазара, които лактобацилите не е ясен какъв точно е техният происход. Това позволява те да бъдат генетично имунологично съвместими и да осигурят една здрава колонизация, т.е. да продължат да съществуват върху лигавицата на влагалището и да упражнят своите положителни ефекти. Защо е необходим продукт като Астарте? Той е едно от средствата за повлияване на бактериалната вагиноза, която е доста често срещана в последните години със съвременният начин на живот на забързаната съвременна жена. Бактериалната вагиноза представлява комплексна промяна във влагалищната микробиота, като основната ѝ характеристика е намаляване броя на лактобацилите. Това е естествената защитна реакция на влагалището. В резултат на това другите патогени микроорганизми, анаероби или условно патогени, стафилококи, стрептококи, ешерихия коли, увеличават своята концентрация, в резултат на което pH-то на влагалището се повишава над 4,5, което всъщност може да бъде отчетено и с лабораторни тестове. Влагалищната дисбиоза понякога се появява и въпреки достатъчното количество естроген във влагалищните епителни клетки. Този естроген е достатъчен при жените от първото менархия до настъпването на менопаузата. Причини за тази влагалищна дисбиоза са честата смяна на сексуални партньори, инструментални хирургични интервенции, продължителни чести антибиотични курсове, обикновено неназначени от лекари, неоплазми с същата имуносупресивна терапия, използването на противозачатъчни средства, различни спермициди, недостатъчна лична хигиена или носене на синтетично или твърде тясно бельо. В резултат на всичко това алкалното pH pH-то се променя към алкално, което е благоприятна среда за растежа на различни патогенни бактерии. По-притеснителни са усложненията на бактериалната вагиноза, които могат да доведат до преждевременно раждане или раждане на бебета с ниско тегло, да ускорят предаването на различни полово предавани инфекции, като вирус, като херпес симплекс, вирус хламидия, гонорея, и могат да увеличат риска от гинекологичната хирургия, примерно хистеректомия, дилатации, кюретаж, като резултат възпалителни заболявания на таза, инфекции на матката на фалопиевите тръби, в крайна сметка могат да доведат и до безплодие. Затова бактериалната вагиноза трябва да бъде диагностицирана на време и адекватно лекувана. Какво представляват бацилите в гастроинтестиналния тракт? Те са устойчиви в Астарте, защото са вложени в хидроксипропилметилцелулозна капсула и пребиотичната компонента в лицето на фруктоолигозахаридите, които допринасят за по-добрата стабилност на препарата. Лактобацилус гасери, следен от лактобацилус рамнозус, по клинични проучвания са най-устойчивите на въздействие на стомашна киселина и жлъчни соли при инвитро изследване на над 10 вида лактобацили. Лактобацилус креспатус, доказан в много инвиво изследвания, че може да предотврати колонизацията с Garnirella vaginalis, а по отношение на Neisseria gonorrhoeae дори упражнява бактерициден ефект.
Комбинацията от трите лактобацила Креспатос, гасери и енсини упражняват pH-зависим ефект, променяйки pH-то срещу Chlamydia trachomatis. Лактобацилус гасери потиска растежа на повечето микроорганизми, отговорни за анаеробния вагинит и Candida albicans също така, но минавайки през червата, той може да подобри и чревната микроекология и да повлияе симптоми от страна на дебелото черво или пък да повиши имунните защитни сили на червата. Лактобацилус рамнозус, не на последно място, е доказан с инхибиращ ефект по отношение на уропатогените Escherichia coli и намаляване експресията на гените, отговорни за продукция на фимбри. Фимбрите са тези малки ръснички, които всъщност подпомагат закачването на уропатогените Escherichia coli към епителните клетки на влагалището. Астарте е победител в категория пробиотик на годината на престижната швейцарска асоциация Nutra Ingredients Awards през месец май на 2019 година в Швейцария. Това е нашето международно признание за качеството на продукта Астарте. И с удоволствие можем да кажем, че Астарте вече е на български пазар в опаковка от 14 капсули за перорален прием. Пероралните препарати са доста по-малко. Дозировката е 2 пъти по една капсула на ден за 7 дни и опашка по една капсула за 14 дни, но тези схеми могат да бъдат удължавани индивидуално според всеки индивидуален случай, както по преценка на лекаря, така и при самата жена би могла да реши кога да си вземе още една опаковка. Не съдържа лактоза, глутен, сой или други потенциално алергични съставки. Изисква специално условие на съхранение. Температурният режим е до 25 градуса. Дори може да бъде съхранявана извън хладилник, да бъде носена навсякъде, на море, на планина. Една капсула съдържа не по-малко 2,5 милиарда единици, колониобразуващи единици, т.е. бактериите, лактобацилите в Астарте са живи, лиофилизирани. Т.е. достигайки в червата, те започват да се размножават и да упражняват своите положителни ефекти. Друго много сериозно предимство на Астарте е абсолютната съвместимост с конвенционалната терапия, както за терапия на бактериална вагиноза, от типа на деквалинов хидрохлорид или други продукти, така и на всякакви препарати, които са от типа на флуконазола или антимикотици, както перорално, така и вагинално. Предимствата на пероралната форма, че приложението е изключително хигиенично, т.е. не се прехвърлят допълнителни микроби от ръцете във влагалището, не се причинява никакъв дискомфорт на жената по отношение на изтичане и замърсяване на белото. Съответно, не се наблюдават и реакции на парене, реакции на локална свръхчувствителност. Могат да бъдат приемани по всяко време на месеца, по време на месечния цикъл, съвместими са с кърмене и лактация и не на последно място не пречат на нормалната сексуална активност и на вида на използваните контрацептиви.